През седмицата от 2 до 8 март небесната конфигурация е изключително интересна. Слънцето е в Риби, което засилва интуицията, докато Меркурий и Венера също се движат в емоционални или иновативни сектори, създавайки мост между мечтите и реалността. Слушайте хороскопа за вашата зодия, луна и асцендент. Овен. Под влиянието на Слънцето във вашия 12-ти дом, тази седмица изисква от вас да забавите темпото и да се вслушате в интуицията си, вместо да действате импулсивно. В работен план е добре да довършите започнатото в сянка, без да търсите веднага светлините на прожекторите, тъй като ретроградното влияние на някои планетни аспекти може да забави новите инициативи. Любовта ще носи привкус на мистичност или носталгия, като е възможно да преоткриете чувства към някого от миналото или да споделите дълбоко пазена тайна с партньора си. Моят съвет към вас е да не се страхувате от тишината и да използвате това време за енергийно пречистване, защото скоро ще настъпи вашият активен сезон. Телец. Уран във вашия знак продължава да ви подтиква към промяна, а през тази седмица Марс ще ви даде необходимата смелост да преобразите средата си. В работата ще откриете, че колективните усилия и нетворкингът носят много по-добри финансови резултати от индивидуалните опити за контрол. Любовният ви живот ще бъде повлиян от хармоничния аспект на Венера, който може да превърне едно невинно приятелство в стабилно и красиво романтично усещане. Като съвет ви предлагам да останете гъвкави и да не се съпротивлявате на новите идеи, които идват от приятелския ви кръг, дори първоначално да ви изглеждат твърде ексцентрични. Близнаци. Слънцето и Меркурий в сектора на кариерата ви поставят професионалните цели в центъра на вниманието, правейки ви изключително видими за вашите надредени. В работата ще се наложи да боравите с голям обем информация, но бъдете внимателни, тъй като Нептун може да внесе известна мъгла в преценката ви за дългосрочните договори. Любовта може да остане на заден план заради амбициите ви, но е важно да обясните на партньора си, че това е само временен етап на силна заетост. Основният ми съвет е да проверявате всеки детайл в документите и да не вярвате на празни обещания, докато не видите черно на бяло конкретни резултати. Рак. Юпитер ви изпраща благоприятни лъчи, които разширяват хоризонтите ви и ви карат да мечтаете за далечни дестинации или висше познание. В професионалната сфера това е идеален момент за международни контакти, юридически въпроси или записване в нов курс, който ще повиши авторитета ви в бъдеще. В любовта ще търсите смисъл и споделени ценности, като разговорите за бъдещето ще укрепят връзката ви повече от всякога. Като съвет ви подтиквам да не се затваряте в черупката си, а да приемете поканите за пътуване или обучение, които ще ви се изпречат през тези дни. Лъв. Влиянието на планетите в 8-я ви дом акцентира върху темите за трансформацията, споделените ресурси и психологическата ви сила. В работата ще трябва да се справите с въпроси, свързани с данъци, наследства или чужди инвестиции, където е нужна голяма доза стратегическо мислене. Любовта ще премине през фаза на интензивно сближаване, като страстта ще бъде обвързана с дълбоко емоционално доверие и разкриване на уязвимостта. Моят съвет е да използвате този период, за да се освободите от стари страхове и да не се притеснявате да поискате помощ, когато усетите,
че товарът на отговорността става твърде тежък. Дева. Сатурн и Слънцето в срещуположния ви знак поставят сериозен акцент върху вашите партньорства, както лични, така и делови. В работата договорите ще изискват прецизност и може да се наложи да правите компромиси, за да запазите стабилността на сътрудничеството. В любовен план отношенията ще преминат през проверка за устойчивост, което е чудесен момент да изясните очакванията си за бъдещето. Тъй като ви е трудно да поставяте граници, моят съвет е да се научите да казвате не на излишни претенции от страна на другите, без да се чувствате длъжни да се извинявате за това. Везни. Венера, вашата управителка, ви насочва към подобряване на работната среда и балансиране на ежедневието ви чрез красота и хармония. В професионален аспект ще откриете, че дипломацията и добрите отношения с колегите ще свършат повече работа от строгото спазване на графиците. Любовта през тази седмица се изразява в малките жестове на грижа. Приготвена вечеря или помощ в домакинството ще значат повече за партньора от големите думи. Като съвет ви предлагам да се фокусирате върху здравето си и да не позволявате на стреса от дребните задачи да нарушава вътрешния ви мир. Скорпион. Слънцето в Риби ви изпраща мощна енергия от водния сектор, която засилва вашата креативност и желание за живот на пълни обороти. В работата ще се радвате на вдъхновение и лекота, като вашите таланти ще бъдат забелязани именно заради уникалния ви и страстен подход към задачите. Любовният ви живот ще бъде в разцвет, очаквайте романтични жестове, вълнуващи запознанства или нов план в дългогодишната връзка. Моят съвет е да не сдържате ентусиазма си и да позволите на артистичната си природа да се прояви във всяко ваше действие през седмицата. Стрелец. Луната и Слънцето акцентират върху четвъртия ви дом, което прави темите за дома, сигурността и семейните корени изключително актуални. В работата може да се наложи да се справите с задачи, които изискват уединение или работа в по-затворена защитена среда. Любовта ще бъде тиха и уютна, като ще намирате най-голямо удовлетворение в споделянето на лични моменти в домашна обстановка с любимите хора. Като съвет ви казвам да използвате това време, за да заземите енергията си и да изчистите емоционалния климат у дома, като говорите открито за чувствата си. Козирог. Меркурий засилва вашата комуникативност и способност за бързо усвояване на нова информация, което прави седмицата отлична за интелектуален труд. В работата очаквайте много разговори, имейли и кратки бизнес пътувания, които ще положат основите на бъдещи успешни сделки. В любовта ще имате нужда от партньор, който да предизвика ума ви, затова не се колебайте да инициирате дълбоки и смислени разговори. Моят съвет е да бъдете внимателни с думите, защото те ще имат голяма сила през този период и винаги да проверявате източниците на информация, преди да вземете окончателно решение. Водолей. Венера и Плутон във вашия знак продължават да трансформират начина, по който възприемате себе си и своите лични ресурси. В работата ще бъдете фокусирани върху финансовата стабилност и ще търсите нови начини да монетизирате своите уникални идеи. Любовта ще бъде съпътствана от желание за сигурност, но и от нужда за свобода в изразяването, което може да създаде интересна динамика с партньора.
Като съвет ви предлагам да цените талантите си и да не се подценявате при преговори за заплащане, защото сега небесните тела подкрепят вашето материално израстване. Риби. Честит рожден ден на мнозина от вас! Слънцето, Меркурий и Сатурн във вашия знак ви дават огромна сила, но и изискват поемане на отговорност за собствената ви съдба. В работата вие сте лидерът и вашите визии ще диктуват темпото, стига да останете дисциплинирани и фокусирани върху конкретните цели. Любовта ви следва навсякъде, защото личният ви магнетизъм е неустоим. Но бъдете внимателни, кого допускате твърде близо до сърцето си. Моят съвет е да използвате тази мощна енергия, за да поставите началото на нещо голямо, но не забравяйте да пазите границите си, за да не се изтощите от нуждите на околните.